Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. С мен е Вали, Ева, Стаки, Зинга. И това е втори епизод на Hidden Agenda, уважаеми зрители. Продължаваме напред, там където стигнахме, за да разберем още за пълната лудница. Където Кери е убиеца. Не, Кери. Не беше Кери. Саша, цъкна. Ти трябва да излезеш там, да. Е, няма така, е с айфона, е сложно. Не, аз просто си четях да видя дали това беше името. А, добре. Том Нел се нарещува в Ида и спаси за лозичката му. Том стана сержант Бекин Уис, това е твърда да бъде пил новият и бърт Нел. Фелиси ти е разказал историята на Финн на Уинстон. Колко сме същия ден те видял на Нел и се да му. Това е привисли от Хида Дженда. Да, един вид, какво стана в предния. Е, какво яко е то, като някакъв сериал, човек. То точно той е интерактивен игра филм. Да. Помниш едно време имаше такива книги игри? Да, да. И Прас каза, че нали, това къде го играе сега някакво супер яко. Аз книги игри обожавам. Да, беше много яко. Това беше толкова next level. Беше силно. Супер новка. Много яко. Аз не съм играл толкова много книги игри, обаче... Аз също не съм играл които много. Които са били много добре. Да, абсолютно съм съгласен. И аз по същност. Аз съм играл едно сърцето на дракона, зверски. О, замъка на Таласъмите беше едно от най-хитовите. Таласъм? Ей, Таласъм. Беки има. Тук сме окей, продължи. Имаше си. Добре, припомни си какво е станало. А сега, чакайте малко. Втора част на Hidden Agenda. Ние там гласувахме, за да остане, а не да си тръгне. За къде там? Където имаше алиби. Така че наистина си има алиби. Да, по всеки един параграф. А бяхме казали довиждане, замисли се. Да, ще ще стане забъркано. Първо нямаше да знаем повече неща там за убийците, за той за убитите, за жертвите. Да. За жертвите. Второ тя нямаше да има алиби. Според вас, да. Кой е най-лоялен? Много интересно, много интересно. Кой е най-лоялен? За лоялност. Аз знам, бе. Аз не знам, кой е най-лоялен? Някой има звук, това че се не взехте решение по този въпрос. Никой не получи мнозинство. Всеки гласува за себе си. Изи. Не, аз може другото не гласувам. Так, ти ще приблизително. Ей, Саймон, как си? Държа се. Сигурно има много работа, ако някой изрод е на свобода. Много интересно. Окей. Окей, Лора, успокойте се. Чуйте ме. Днес изгубихме наш брат. Друг от нас пък няма да е на служба. Можеше да е много по-лошо. Знам, че това е черен ден за всички ни. Калвари беше... Беше кораво копеле. Никой не е мислил, че ще си иде така. Искам всички вие да се скъсате от бачкане, докато не решим този случай. Братле, тя убиеца, смисъл, виж. Какви са опциите? Извинете, сержант. Кво ново за свидетелката? Обявихме компаньонката за издирване също и потенциалния за подозрян Адам Джонс. Ако има различни, ще разберете. Време, чакте малко, как... В момента казваме, че Калвари е бил повален от някой убиец имитатор. Може би той е почерпил идеи от Финн в затвора. Поради тясната и близка се случая, ще разчитаме на помощта на прокурор Кристи Кревс по това следствие. Он е трапер, каза, и още нещо. Да. Окръжен прокурор Фелисити Грейвс се е договорила да пусна Джонатан Финн временно под наша стража. Стига, бе, не може да бъде. Слушай, разбирам те. Но това може да е ценна следа и ще я последваме. Ако някой има проблем с това, да ме види лично. Директив Марни, искам да прегледаш старите папи на Калвари по случая. Вижда ли нещо го свързва с предишните удари на трапера? Въздържам, ай да не се прави. Добре, ясно. Добре, хора. Да се поразтрише. Да. Имаме работа, завършваме. Ма не сме, защо си мислите? Не, аз съм съгласен, че тя убийца. Хей, Грейвс. Как си? Наистина, you never know. И освен това. Мислехме за луда. Не, трудно е, трудно. Тежко е да загубиш колега. Все едно как се случи. Не се прави. Но благодаря, че попита. Ще ти кажа, ако открия нещо. Ще транспортират Финн за малката му екскурзия. Бих искала да дойдеш. И аз. Ако избягам от тъмницата... Хм.
Картер. Марни? Снощи, защо ти трябваше ливи за мен? Наистина ли искаш да задълбаваме, Беки? Ха-ха-ха! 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 Еми, давай, мац! А ние можем да поемем... Аз имам 6 поемания на контрол. Трябва да ще поемем един с друг. Откъде ги взете 6? Ти си ми партньор. Като намираш някакви неща, да. Виж, всички знаят какво имаше между теб и Калвари. Ти имаш мотив, просто си върша работата. Мислех, че ти ще си на моя страна. Не става въпрос за страни. По-добре аз да задавам въпросите, окей? Някой от тези хора? Да, знам. Знам как изглежда. Ако Калвари беше доказал, че съм изгубила доказателства край с мен, звучи като мотив. Жалко, че никой не е пускал оплакване от него. Знаеш, че това не му е първия път на проститутка. Той беше класически нещастник, но пак ще се задават въпроси и най-добре стои настрани. Окей, защо мислиш, че те пратиха зад бюрото? Чей. Не ме притискай. О, някой 6 бовня. Ева 6 бовня. Мислех, че сме партньори. Искам да знам, че версиите не съвпадат. Тоест, не ми вярваш. Разбира се, че ти вярвам. Но не звучи така. Ей, не е честно. Трябва да си вярваме. Да, така е. Значи тук за мъртъв или добро или нищо, те го направиха... Адам Джонс определено е бил в Лас Палмас заедно с Фин. Твърди се, че е загинал в пожара, след който са закрили това място, но според Фин, Джонс се е превърнал в трапера, обаче... Как е възможно? Няма логика. Аз съм за сърпляталището. Да, и аз съм за... Трябва всички обаче да вземем. Ако тези убийства са свързани с сиропиталището Лас Палмас, то отец Румински е в центъра на всичко. Жалко, че останалите свещеници дадоха обета за мълчание, веднага щом играта загрубя за него. Но Фин казал на Фелисити, че Румински имал някаква тайна стая в сиропиталището. Тя не се споменава в полицейските записки. Май е време да отида в Лас Палмас и да разгледа. А мое е... Да. Не, много интересно. Да, мое е яко забъркано. Колко качествено озвучено, просто... Да. Яко много. Другата игра, която така ме грабнала, беше... Ева, сега как ти разказа какви са ми стават? Да. Явно има защо. Дома е. Не си е много време. Много време. Упс. Сега сетих между другото, че пак за оная камера. Помните ли, тя намери оная камера и не обърна никакво внимание? Да. Тя не е видя. Тя падна като дръпна картината, падна една като камера. Като камера. Да, може и да не е бъл камера. Да, нещо друго е. Да. Но когато той нещо каза, тя се дръпна и така и не се повдигна повече въпроса за това. Защото не, прави впечатление, че тя е той. Мен ми направи впечатление, че тя е убийца. Не. Нещо, тя дръпна картината и това падна да се отдава. Добре, може да е той. И тя тръгна да го вижда какво е и той се появи и тя спря на ръчка. В Heavy Rain не забравя, че детектива беше... Извинявам се на всеки един, но той беше проблемен. Да, един от героите, с които играхме в Heavy Rain, той беше убийца, реално. Така че тук е напълно възможно също. Между другото, да е съсвобност. Когато си виновен, имаш навика да обвиняваш другите. Бам! А, окей, аз съм убийца. А, what? Гледай. Да, е яко. Това е доста крипи за сиропиталище. Ехо! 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 Я го пошлете. Сотин пистолетите и картечниците на моето момиче. Веди глока веднага. Да, бе, как така ехо? Опа! Какво? Картина някаква? Аз се виждам картината. А какво е това най-вдясно? Ай, там, да. Не казва, има някакви... нещо, което не пазва. И третото си виждам. Аз не разбрах това, какво е третото. Не, това... Не, мейк ми всичко, бе. Велтри, да. Не. О, ето го! Не го натиск. Или мора да На мен
намерихме го така. Да, ето, окей. Това го намерихме страни цитат. Аз толкова нещо не мога. Направете с цепи. Намерихме и... Не, не, тя, аз се ще сложим. Да. Викам, аз обръщам и качувам и пал. Пуф. Какво става? Това не го намери. Да, някаква книжка. Да. О, вау, е, не. Това не го намери. Ето, сега ще намерим стаята, пичове. Да, това не го намери. Бутона. Бутона и се отваря. Фак, пребахни се. Ами, де? Май сме пропуснали да... Да, намерихме стаичката за пребания. А то сега си още не падне. Да. Сега ще видим какво ще стане. Може път да намерим. Не, това. Не, не сме го намерили. Не, не сме го намерили. Аз гледам записа, да. Саманта, Чери. О, здравейте, дами. Явно отец Румински е бил редовен клиент. Леле. Дай да видим какво гледаш. Добре, излезе от само поне, ако ще бъдам само това, е. Била малка. Ей, кой е там? Ооо, тук Вали стрелям на месо. Аз ще стрелям, да. Аз не знам, що ли стане от тази автомат. Ето го, бе. Това е някакво ли тръгна? Някакво изгорало, си опитали, ще е. Ой, мъж, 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 what the fuck? Това е някакво изгорало, си. Не мъртай! Стой! Е, ама тук няма как баш. Дяволите! Излиди първо на пистолета! Не, кой е той изобщо. Това е някакъв, който също разклепа явно. Защото той също си опитаваш. Али не е той Адамс, който иска да иска. Някакви улики, които са оставили, той да ги изкрие. Много интересно. А може път това да е китайца, дето е усети, че тя е убиеца. Да, може, може. Или че той обира. Според вас, кой е най-дързък? Аз съм най-дързък. Не, не, кифи звука. Да, готвено. Всичко е пипнато. Да. Всичко е направено да. С... Между другото, това не го споменах в първи епизод, но сега да гласува, тук ще ви го кажа. Sony са решили да направят такива игри, които не се играят с джойстиците, защото много хора смятат, че джойстика е някаква пречка да играеш. И затова са направили, вижте колко е яка играта, играе на всички само с телефон. Да, също с телефон, да. Е, сега ако не го беше казал, аз ние не се замисли, че actually играем на PlayStation без джойстик. Да, да. Играеме цялата игра, играеме 5 човека играта и никой не ползва джойстик. Кой трябва, кой не е гласувал? Не знам, не съм аз. Не съм аз. Аз съм гласувал. Не, мисля, че не съм аз. Не, на мен ми е друго. Мислам... Виждам ти телефона, на мен ми е друго. Той на мен ми е същото като при нея, what the fuck? А, ето сега някой гласува. Най-слабия, Ти си гласувал. Да, така ти погледнах и другия телефон, не ви свикам. Явно в мене погледам. Оп, какво става тук? Ей, изпуснах какво казвате. Еми да, и аз. Някой говори, май. Ето какво открих, ето какво открих. Да. Но искаме да съберем... Някой се навъртеше в Last Power. Да, аз точно казвам. Чисто и случайно, все пак там е раят на глушарите. Максимално да веднага, щом го видях. Мога да ми помогне във всяки ситуации. Да. Защото ви ме много силно впечатление направи как, ако ние бяхме казали, че ще отидем от тях, хем нямаше ни на алиби, хем нямаше да знаем да бъдат нещо. Така че... Ей, сега си партия с нея... Други варианти мога да сме изпуснали или потенциално да сме спечели.
Да, почва да тече времето. Вече е 20 часа до екзекуцията. Откакви напълни на Heavy Rain, не там с как се качва нивото на водата. Там пък се качваше нивото на водата. О, не прави му услуга и гледай той да не пробва нищо. О, да пробва колкото ще. Само без дръзки идеи. Радвам се да те видя. Как са гривните? Не си усещам пръстите, ако това питаш. Ще ми помогнеш или не? Е, да го разключаваме. Нали има 3 часа. За други неща си. Нали има 3 часа. Затигни белезниците. Но и аз чеше ги за... Опа, не! Разкопи! Дай да бъдем кооперни. Това беше без... Има 3 часа в крайна сметка. Много те си имат 10 контрола, бате. Напа. Ето. Мерси. Значи Адам е дошъл тук. Аз може трябва да ги използвам. Аз дори не знам как се ползвате. Е, ще предполагам, че когато цъкна да взема контрол, вие нямате право да избор, само аз. Да. Но за сега не е имало някакъв толкова съдоносен. Такова, че чак да взема контрол. Чак контрол. Какъв решава са, вижте. Ако стане нещо... После почваме да се караме, ето ти, ако не беше взел там контрол, ще живиш, ще стане лудница. Точно това е най-ясно. Дискусиите между хората и така нататък. Чисто е. Това играта се почва, поне двама човека да си играе. Добре, дай ми 5 минути. За да има точно... Започвай тура, шефе. Точно не знам. Той сега ще ни заведе стаята, нали? Да, наверно. И това е... И ще види, че някой е ровил и... Ще кажа, тук някой е бил. Ето точно тази стая. Тук спа Адам след като избяга. Тук не е имало никой от години, Фин. Не съм казал, че ще дойде да ни посрещне. О, чакаца! Има палатка, някакви листове и някаква кутийка. Палатката е... О, всичките ги намерихме. Само е, защо не имаме? Не, намерихме. Най-фляло. Sorry. Намерихте ли ги всички? Да. Аз ги видях. Значи, според теб това е негово, а не на някой клошар? Клошарите не биха посмели. То реално като раздвижваме, ако всички, защото те човека, ако всички бързо раздвижваме курсовете по целия екран, те светват къде са. Сега поне така се случи. И трите за първи секунда и половина ги видях. Така че да. Маришка, Team Game. Моя. Впечатлен съм от тази игра. Мислих, че ще ни хареса, но не очаквах, че толкова. Аз ти кам, аз бях супер скептичен, PlayStation игра. А ти по принцип да. И аз не си Master Race. Бащата на Адам бил убият. Да, не може да бъде. И то доста добър. Общите игри мога да си ги играш на PC, но ексклюзивите просто си заслужават. Да. Ако трябва да си с ръкавици по принцип. Скъпани. Естествено. Това, което Адам е наследил от баща си, е таланта. Да избива вредители. Детектив Марни, сержантът каза да приключвате. Открихме нещо. Дай ми няколко минути. Как е попаднал Адам в сиропиталището? Баща му така здраво се натрясквал, че дори две не виждал. Бил жена си до несвяст, само ако го погледнала накриво. Една нощ заредила двуцевката му и му отнесла главата е така. Пред очите на Адам. Съдията й даде до животна. Без помилване, без виждания с детето. Явно няма значение, че ако не беше стреляла бащата рано или късно, щеше да ги убие и двамата. Страхотно правосъдие, нали? Абе, убийството си убийство. Чисто убийство, не е било само защита. Така го виждаш ти? И пак не е имала право да го убие. И така, Адам бил изпратен в Лас Палмас. От трънта на Глок, не мислиш ли? Абе... Няма да повярвате какво ни причиняваха там. Румински онзи лайнар санитария. Опитахме се да се борим с тях както е редно. Звъняхме на полицията, в трети район. Но никой не си мръдна пръста. Дори и социалният ни работник. Затова, щом Адам се измъкна от адската дупка, измисли начин да ги накара всичките да си платят. Знаеш ли графика? На ченгетата. Пресметна часа на всяко убийство до минутата. Знаеше точно кой ще получи повикването и точно какво ще го очаква. Провал на ченгетата, провал на родителите, провал на системата. Кво би направила? Очистихме тези, които ни нараниха. Бат се, нещо се случва, а? Бе, блър. Просто показвам на хората как изглежда. Чакай. Не решавам аз. Не решавам аз, за тази цел си има съд. Да, и аз така чух.
Кой му е дал право? Преди си мислех, че може би Адам е единственият, който вижда света такъв какъвто е. Вижда злите деяния. И злото стаено в сърцата на хората. Но сега знам, че само Бог има тази дарба. Вече не е важно. Адам пипна своя човек и се пенсионира. Сега ще платя цената. Неговия ли? Румински. Последната му жертва. Дали да му кажем за новоубийство? Ако някой има нещо такова, да изчакаме. Кажи, какво искаш да кажеш? Еми, по принцип, да казваш информация на заподозрян в нещо, не е на... Да, по случай, по който реално ще го обвиняват. Да. О, добре, тогава цъкаме да роми. А да, обаче тук чакате ма... Да, но тук така да можем да го... Няма да разберем. Така пък може ние, ако наистина не е той убиеца, така мога да тригърнем той да се сети за нещо друго. Да, така че трябва да избереме добре. Може би така ще получим повече информация. Да, искам и добре. Да, аз съм съгласен за това. Не е съвсем вярно. Румински може да не е последната му жертва. Во? Детектив Калвари беше убит по начин доста напомнящ маниера на трапера. Много близко. Боже. Кво? Нищо. Тук ма е дава на надежда, обаче, че може да се измъкне. О, мамка му, трябва да вдигна. Ще се оправиш ли? Само приятелят, който е най-дързък, може да направи този избор. Какво? Правиш избор? Избирай. Сега трябва... Той извън на някой. Дали ще оставаме сама с него или не? Ами... Оставаме сама, защото така ще разберем. Да се махаме от тук. Чакай, трябва да говоря с теб за малко. Той иска. Насаме. Ого. Ама нетърпеливо ли те релаксира? Според мен... Трябва да говорят. Аз също тук сме всички. Аз мисля, че трябва да ги оставим. Да. Аз също. Той... Фелисити, дай ни минута. Много е напрягнато. Така ли? Много е яко, супер яко. Много яко смислено. Ей! Ей! Не знам, не съм сигурна. Виж си да поеш към... Да, излуците като си жалът да намаляват всичко. Още ли смяташ, че си измислям? Всяко малко. Но без доказата от случая, Адам още е наоколо. Мога да ти докажа. Не можеш. Права си. Точно така не мога. Иска да го освободиме. Виж, той няма да се покаже, докато съм на каишка. Но ако съм сам, ще го изкарам навън. И ще ви го поднеса на тепсия. Дори да си прав, съдия Ванстоун няма да се навие в никакъв случай. Ако е започнал да убива отново, няма да спре. Докато не го хванат или не получи каквото иска. Дано е първото. Тогава нека ти помогна. Защо? Това... за мен е покаяние. Виж, има... нещо, което май съм забравил да спомена. О, моля те, просветли ме. Адам ми каза, че ако някого се измъкна от затвора, щом съм извън решетките, ще ме потърси. Не забава. Така ли? Нека го изиграем, сякаш съм те преборил. Никой няма да знае. Да, смисъл, това е обвисли опит. Трябва да се прегледаш главата. Това е единственият ти шанс. И единственият ми шанс да свърши едно добро дело преди всичко да приключи. Почва да бейте. Виж ме, мога да те смъкна за секунда. Ще се вържат. Ще изглежда като истинско. Заявка за сборник 75422 да бъде върнат незабавно в арест. Тук полицай 732 получих заявката. Моля, изчакайте потвърждение. Дай да питам. Да, как ще го намериш? Не, той нали ще го потърси, няма какво. Той това ще каже. Ето, сега ще видиш. Как въобще ще го откриеш? Имам си моите начини. Мога да го намеря. Само ми позволете. Аз съм склонен да се гласа, не знам. В принцип ясно. Но пък ако той е, той ще може да убие, не знам. Аз съм за... Не знам, да видя пърца. Аз мисля да пробвам. Виж, че ни плейна тук. Може да ни плейна, наистина. Обновена биография... Беки? Ей!
Приключвайте! Само ще ви кажа, Беки помогна в Индия, избяга с неделното първо крие Алтон. Мамка му! Трябва ни помощ! Веднага! Перцахме нещата. Но не се знае, да, пък той пък може да се окаже някакъв наистина добродушен, го изкара толкова. Прословутият сериен убиец, известен като трапера, избяга от затвора няколко дни преди да понесе най-тежкото наказание за своите престъпления. Джонатан Фин е виновен за смъртта на полицаите, реагирали на сигналите за убийствата му по време на кошмарния период преди 5 години. Властите предупреждават, че Фин е опасен. Ако го забележите, незабавно докладвайте на полицията. Аз се надявах, поне с нея да тръгне нещо такова. Явно той иска само да изпълни. Ще ми кажеш ли как се случи? Как допусна да се случи? Да. Ема не, тогава натери, чакайте. Ако кажем, че не биваше да оставам сама, веднага тя ще питат прокурорката и прокурорката ще каже, че тази е казала да излезе и ще стане много сбъркано. Най-малкото това ще е лошо за нея, защото според мен е излезло някакво тайно място и затова ми е по-интересно. Да, защото имаше отдолу прокурорката, която гледаше стълбите. Тя стоеше на стълбите. Не, той излезе през прозорецата. Добре, но как никой не го е видял, това ми е интересно. Е, те са, да, всъщност те предпред имат. Ама те са трима души общо. Или има. Добре, окей, аз съм за отбранител. Добре, не, да. Ти не беше в стаята с него, той е едър мъж. Едва ли щеше да се справиш по-добре, а и защо никой не го е видял да си тръгва? Не се опитвай да прехвърлиш вината. Това беше голяма изтънка. Няма две думи. Ще го хванем. Карл, какво ново? В момента маршалската служба започва издирването. Добре. Поддържай връзка с тях. Беки, докато няма развитие, трябва да се върнеш към папките. Да, слушай, ни бенчно. Е, вярно. Са, аре да не дигаме напрежението. Това така е, шефе. Не бе, аз добре, вземам се. Добре. Абе, всеки си избира това. Не, в смисъл за шефито е каквото той каже. Смисъл, че е реално наистина. Това Валя беше много. Но ясно. Не знам, просто имам лошо усещане. Какво лошо усещане? Все едно е загазала и не можем да им помогнем. Държи го за колко. Да. Души, ама това съм. Ето видиш, вече те почват съмняват в нея. Мале, виж колко. Един час след екзекуцията. Един час след екзекуцията. Дай си, какво? И то вече няма значение кога екзекуцията. Е, дали, но все пак, то пак си до някакво време трябва да се случи. Обаче играта се резка. Но е така. Дошле, Дино, така продължаваме. Добре, чакайте сега, ние вземем се от поталището сега, къде искате да... Чакайте малко. Да, аз не ще слушайте ме. Значи, ако тръгнем към санитара, се завъртаме във филма в самото си ропиталище. Ние общо това, че не ни интересува. А реално първата жертва, която е ония черния човек, реално там той Фин твърдеше, че този е единствената жертва, която няма нищо общо за Слас Палмс. Дайте разберем защо. Добре, аз като цяло още предния път, когато ни даде, това си преценявах дали еднократно ще ни даде от трите да изберем едно. Или ще трябва да ходим постоянно. Да, и сега като виждам, че ни даде вече и втори избор, много е вероятно да ни даде да видим и третото. Така че така или иначе. Да почнем от начало. Гроб Баря. Единствената мишена, която Фин не е имал явен мотив да убие. Да? На пръв поглед няма връзка с Лас Палмас. Вдовицата твърди, че няма представа защо Фин е искал да убие мъжа й. Може би след 5 години има друга гледна точка. Ще видя дали и се говори. Защото, нали, той е бил някакъв като такова, като Дъмито. Според вас, кой е най-искрен? Бог, за кой е най-искрен? Yes. Птички. Всеки си гласува за него си, не? Да. Не знам, като още не съм гласувал. Виждам. Ооо. Ски това колко истинско е, сега едно е филм. Да, е шо. Но понеже, за да направя тая анимация, не им трябва супер много техника, ами... Да, госпожо Джонсон, какво искате? Само приятелите, които са най-искрени, могат да направят този избор. Това беше фаст. Чакай сега. Да. Добре.
По-скоро за съпруга, да, да не я притеснявам. Искам да говоря с вас за съпруга ви. Това си ти, Ченге? Нямам какво да ти кажа. О, някой ни снима! Ни следи! Някой ни следи, ма, тук сме всички. А, дайте аз им детектив. Е, по-скоро тук си трябва да си кажем истина. Да, в смисъл... Защото ако съм репортер, тя ще кажа, я бе. Да, госпожо. Детектив съм. Искам да ви задам няколко въпроса за вашия съпруг. Дейли, а къде бяхте като се обаждах два сутринта, за да спре да ме удря? Къде бяха ченгетата? И сега сте пълни с въпроси, сега пък аз нямам време за вас. Добре, ще ми кажеш ли какво по-точно искаш да знаеш? Много съжалявам, че съпругът ви се държал така с вас. Явно така или иначе, щял да се го получи. Да, може да се каже. Може и по-бавно трябва да кажа. Нещо друго? Бих искала да попитам дали съпругът ви някога е използвал проститутка? Шегувате ли се? Той си пъхаше чепа във всичко, от елитни проститутки до крепътни курви, дори не му знам бройката. Чули ли сте за човек на име Адам Джонс? Едно хлеба е Адам в мачене мъжа ми, преди да изгуби работата си, погребава се, за това беше отдавна. Може би е той малко пораснал? Ами, да, може би да. Сигурно ли? Вижте добре. Да, мисля, че е той. Благодаря ви, госпожа Джонсън. Ти чуе. Явно е действал по същия начин, като бащата на Адам Джонс. Значи ето да, той е, значи ето вече направихме връзката с Лас Палмас и Грубаря. Обаче някой продължава да ни следва. Някой ни следи, да. Да. Според мен е един от детективите нашите. Аз па си мисля, че е това е малко света. Сиропитане, защото си мисля, че е аз пък това, който там срещнахме. Който може да е пак детектив. Да, Лия Куко е изцепено. Чакай, Саша. Според вас, кой е най-предпазлив? Да, аз... Това е май нещо ново. Ябе, как бе? Няма ли, ние питам? Как така? Няма. Благодаря ви, госпожо Джонсън. И снимат ни. Да. Зарежда. Още 5 секунди, още 5 и сме тук. What? На някакво друго място. Май нещо ново. Ефекта на природата. Добър ден, добър ден. Добре, ми да видим какво ще става след това. Ми чак си, чай добре, нека си гласува. Добре. Всеки обаче да си крие вода. Добре сме депутати в Върховния съд. Всеки сме. Кво правиш, Беки? Отивам да видя Саймън Хилари. Удях ли? Да. Наистина започвам да мисля, че има връзка между проститутките и убийствата на трапера. Хилари може да има някакви улики, които сме пропуснали. Бъди внимателна. Човекът едва не загинна в експлозия. Само няколко въпроса. Нищо сложно. Това е тотали ново. Да, да. Айго! Детектив Марни. Здравей. Извинявай, че те притеснявам. Моля. Влез. Извинявай, че те притеснявам, моля. Нацепих се, нацепих се. Край. Той е плинс към мен. Да. Да, това е съвсем друго сега, да. Не мога да повярвам колко близо бях до... Дори не мога да го страша. Имаше късмет. Говори ми. Само част от секундата и... Какво се правиш? Боже мой. Точно той е, братле. Аз си спомних как изглежда се печонката. Добре, да го питаме ли? Да, да го питаме. Последния път ти изследва клопките на трапера. Какво мислиш? Той ли е? Да, аз мисля, че е същият трапер. Как разбра? Да, супер си. Експлозивите в носа му, това може да се опише единствено като изкусно. Бам. Или даже майсторско. Помниш ли Лас Палмас? Да, сиропиталището. Случаят от преди няколко години. Неописуемо. Да, ровим по случая. Отецът там, румински, явно имал слабост към жриците на любовта, което изглежда точно както случая с Калвари. И Уолш. Гробаря. Пак проститутка. В нощта на смъртта му.
Твърде много проститутки, за да е съвпадение. А? Освен ако всеки мъж в града не ходи по курви. Ами, ха. Работя по нова теория. Нищо сигурно, но мисля, че можеш да помогнеш. Добре. Има ли нещо, което се открило и може да сочи, че убиецът е жена? Ами, имаше остатъчни улики. Да, възможно е, определено. Данните още ли са на лице? Да, архивирахме записа, когато Фин призна. Добре ли си? Моля? Беше едва тази сутрин. Още съм малко разклатан. Да, да. Не знам, нещо ми намирисва. Сякаш имаме всички подредени парченца от пъзъл, но картинката не се изяснява. Мисля, че тук има много по-големи риби от Джонатан Фин, разбираш ли? Не съм сигурен, детектив. А сега, с убийството на Калвари, може би Фин пак е замесен, но какво става, ако някой друг дърпа конците? Изобщо не се чувствам в безопасност. Той е Адам Джонс. Явно е оцелял в пожара в сиропиталището. Работил е за грубаря, когато трапера първо уби. Вдовицата дори го разпозна по снимка. Айде! Съжалявам, още всичко ми е много объркано след експлозията. Искаш убиец! Нати убиец! Сега ще отиде да си вземе нещо. Само приятелят, който е най-предпазлив, може да направи този избор. Съжалявам, един момент. Сега ще почистя. Да, защото ако ще прави това някакви странни неща, да разберем, че... Сега ще ни убият и свърши. Само не знам защо трябва да извадим някакъв автомат калашник или някаква помпа и... Много снимка и те е разпознавато някакси. Според мен е подготвя... Свичера! Бам! Бъди! Ножа! Бъди пистолетите, обажи се! Извинявам се, просто още съм малко разтърсен. Спокойно. Нека ти помогна. Той, ако оцелял при пожара, трябва да има някакво изгаряне. Може да се пропустиш операция. Да. Може ли се това да изглежда така? Да. И да не го познавам. И той да се шокира, че го познавам. Добре. Вече ти отнех прекалено много време. Няма проблем. Няма. Оу. Знам, че не успя да завършиш оценката си на местопрестъплението. Възможно ли е да си пропуснал нещо? Не, не мисля, но пък не беше типично нападение. С когото и да е бил Калвари, сигурно го е познавал. Благодаря ти. Не му обръщам гръб на това, да. Ще е света да свършва, брат. Не знам, защо. Да бе, то това е иначе смисъл, тя ако ни го издаде, нали се, че това попле ще превърти и жима бубам. Ама сега пък може да... Това беше странно. Саймън направо се панира. А Янорака? Дали ме е следил до сериопиталището? Усещам, че той някак се е замесен в това. Време е да поровим. Тя го записва, тя се прави дневник. Детективите, да, правят колкото журналистите. Аз мислих, че е по-добре да го кажа на някой. Е, да. По принцип, да. После той взима. Ама ние сме така за леко за подозрение. Тя го кажа на склада веднага, то си добре. Това е, тук, знам дали усетихте, че експаднахме с 30 минути поне. Да, не знам го. Не, с 5 някакво. Ето, търчим. Не, аз ще добавя този момент, който добавям, намираме уликата и сега накрая епизода ще разкажа на зрителите какво става. Ето, сменил си името! Боже мой! А той така ли? Да. Да. Е, как се смениш самоличността и после ставаш и детектив в лекарът? Еми всичко плащаш на някои от тея... А, ето това вече е чипо. Да. Значи попуснахме цялото. Само защото не ще го гепиме, пичове, ще го гепиме. Добре, сега, пара. Много интересно, то трапера какво ще направи, какво ще стане, той дали ще го пане. Спръсвай, браво. 20:23. Връщам се на мястото на което детектив Джак Калвари бе убит. Ето,
снимката в Сърбо. Първо ще изгледам добре спалнята. Мястото не е голямо, но все се чудя дали следователите не са пропуснали нещо. Тук си правя купон. О, търсете камерка. Е, това го помниме, бе. Камерка, гюзи и... И леглото. Е, аз го тук цъкна. Е, намерихме. Три. Кръгава каша. Проследяваме белезите от началната точка на взрива към таблата на леглото. Експлозията имала ясна цел. Ако Саймън е знаел за бомбата, може би е избегнал сериозно нараняване. Следователите потвърдиха, че куршумите са били изстреляни от пистолета на Калвари. Но защо? Гюзичката. Ей! Камерата. Също били и това. Да. Какво беше това? 4K запис. Копеле! Гадно! Чакай! Субтитрите бяха... Пипнахте. Копеле, гадно, а тя каза... Гадно, копеле. Не, обратно. Не знам, мисля, че беше толкова. Окей, да, той тук, където викахме, че... Че е 4K. Че е 4K. А, тук се коментираше, че обичат. Обаче, добре, ще се събрехи. Да, на тая, да. Както я беше обрекла. Да. Тук сигурно ме избил. Или го е отдушила... Олжит. Добре, много е голям носа или просто много трепери там. И май си е момченце това. А бича е много пиян. Бича. Не знам, много е странно. Така, кой е това? Не, това е образ ми изглежда... Ето, това е нашия печер. Да, ама предния образ ми се струва по-хилъв от това. На мен е по-едър. На мен ме вижда по-едър от това. Вижте му очите, веждите. Да. Същите. Сабе, това вече е ясно, че е то. Обаче дали то е убиеца? Това е убиеца. Това е от сиропиталището. Залагам кутия понички, че това е същия танорак, който сам им беше оставил да съхне. Мамка му. Мамка му. Еха. Не съм мислила, че ще го кажа, но се радвам, че Калвари беше извратен Лайнар. Това е пробив. Добре, това е пробив. Let's go. Тук да не трябва да правим някакви неща. О, да, това да, ще си го спомням, пичо. Камерата се държа там, да. Контакти. На кого искате да се обадите? На баба ти, Елена. Е, баба, не че? Фелисити Грейвс. Обикване до Фелисити Грейвс. Ало, Фелисити. Ей, Беки, как си? Да се видим. Става дума за едни доказателства. А? Да, разбира се. В Бар Темпъл. Чудно. Виж, тук е скъса коса като прокурорката. И това е с женски ръце, това не са роми. Брат, заклявам се, че това е прокурорката. Защото тя избира бара и там сеща се. Добре, това е краят на втора част. Натиснете кутийката, когато сте готови да продължите. На прокурорката, да. Аз мисля, че не. Не. Не сте, не. Добре, да обясним на нашите зрители, защо епизода започна и бяхме облечени по един начин, а свърши сме по друг. Значи започнахме играта вчера, обаче, какво стана също? Прецакали се записи. Прецакали се записи. Изхвърли... Да, прецакали го изхвърли от играта и ни се прецака записа. Въпросът е, че... Оказа, че аз съм изхвърлил записа. Днес се събрахме пак, за да преиграем играта и да продължим там, откъдето бяхме стигнали. Обаче... Едно нещо се промени, което го добавих нали, по-рано в самото видео, което намерихме третата улика, където открихме стаята за игри. Да. И реално... Капа! Да, и реално след това се случиха тези допълнителни неща, които във вчерашния епизод, който записахме, не се случиха. Тоест, бяхме на гости на агента, който се паникиоса и така нататък. Получихме още информация. Получихме още информация и вече сме много близко до разследването. Вчера не бяхме толкова близко. Да. Смятаме, че играта е много интересна и нямаме търпение за третата част, за да можем
да изравним нещата. Както виждате, все още има съмнение обаче. Прокурорката дали не е намесена, дали само той е човека там убиеца. Какво точно става? Може да споделите отдолу в коментарите какви са вашите впечатления за играта. Надяваме се, че нашата компания ви е приятна, наистина е много, много готина игричката. И да, ако ви е харесало видеото, лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро с третия епизод на Hidden Agenda. Да. Чао, чао от нас.